Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бебе. Днес правим прощапулник на един уникален нов подкаст, който се казва Ивка Бебе подкаст. Изключително голямо въображение проявих в създаването на името му. Днес първата гостенка ми е една фолк дива. Млада, амбициозна, нахъсвана. Тоника, здравей, благодаря ти, че прие поканата ми. Здравей, много ми е приятно да дойдеш тук, да седнеш зад ето тази прекрасна картина. Това е народен водител от 81-ва година. Как си първо, какво става с тебе? Добре съм, работя. Работиш, изглеждаш прекрасно. Благодаря все ти, по-добре. Ти също. Е, благодаря ти, да. Сега няма да казваме на хората какво ново има в мене. Кажи ми какво ново има при тебе. Ами, подготвям песен, която ще излезне съвсем скоро. До 10 дни, може би. Работя, хоря по участие, забавлявам хората и аз се забавлявам. Наред, а ти щастлива ли си? Щастлива съм, да. Радвам се, че си щастлива. Много. Нека започнем с малко по-тривиалните въпроси. Как и защо реши да започнеш да се занимаваш с музика? Сигурно никой не ти е задавал този въпрос. Постоянно ми го задават, но честно да ти кажа, аз се занимавам от малка с музика. Може би от 5 годишна. Така е. Учила съм в музикално училище в Шумен. И, и така, смисъл, някак аз съм си поп-певица като цяло. Някак си естествено ти дойде да се занимаваш с музика. Винаги ли си искала това да правиш? Да, от малко? Винаги, от малко. Нямала такъв вариант да си мислиш, абе, адвокатка ли да стана, медицинска сестра ли? Не, винаги съм искала с музика да се занимавам. Това ме прави щастлива. Супер, радвам се. Аз от малко исках да стана мъжовата адвокатка. След това исках да стана заболекарка. Накрая исках да стана фолк-певица. И сега и просто водеща. И стана фолк-певица. 50-50, то при мен е малко образно. А можеш ли да кажеш, че лирическата героиня в песните ти всъщност се препокрива с теб и с твои реални чувства и мисли? Ами някои от песните наистина се препокриват с мен. Може би едната песен е Куршум. Куршум? Да. Я ми разкажи, всъщност ти участвала ли си в писането на текста? Не, всъщност, ами ние бяхме 3-4 човека в студиото и така написахме, нали, текста заедно, но не съм вземала много голямо участие. Mm-hmm. Но много се прикрива с мен, тъй като влизам като куршум в сърцата на мъжете. Е, така ли правиш? Ти си мъжемелачка, сега долу ще има коментари, тя Доника е мъжемелачка. А някоя друга песен, примерно Тик-так, тя също е такава малко по-хард сега, ами, към текст. И тя някои фрази се... Така... Коя точно фраза? Няма ми интерес. Времето ти с мен изтече. Оу. За всички бивши. Това е такъв тежък девич на нея сега хората. Така, значи, разделиш с някой и им пускаш Тик-так. Ами да, е така. И всичко добро. Успех в живота, по пътя вятър и на сука. Да. Колко раздели имаш ти през живота си? По-сериозни ти говориш, защото сега от детската градина... Ами аз само сериозни приятели съм си имала. Искаш да ми кажеш, че си имала само сериозни връзки. Няма да, такива... Не. Так, так и айде. Не, няма е такива. Сериозно ли? Да, сериозно. Добре, бе, може ли толкова красиво момиче да няма еднократни взаимоотношения? Ами аз съм по-консервативна в тези неща. Не консервативна си? Консервна. И стана фолковица? Да. Чупи стереотип. Виж сега, на сцената е друго. Живота е друго. Има ли разлика между сценичният ти образ и образа, който си в реалния живот? Предполагам, да. Да, има. На сцената съм по-разчупена, по-такава, как да обясня. Дашна. Ларш. Да. А в реалния живот съм си по-легнала някакси. Искаш да кажеш, да, че си с духа отчасти. Или не? Е, не, чак с духа на не. Са не си мунахина. Добре, а помниш ли първата си любов? Е, помня, да. На колко години беше? На 13. Мале, ти си била още много малка. Между другото, сега като се върна назад, и моята беше около 12-13, тъмън влизах в пубертета, почнаха да ме бият така хормоните. Хормоните, да. И аз изгарах много тежък пубертет, да ти кажа честно. И вашите как изражаха с този тежък пубертет? Мале, не питай, ужас, ужас. Беше ли палаво дете? Не, като цяло палаво дете не, но пубертета си ме ударя и така. Пубертета? Доста, ама да. В каква насока, смисъл, не си тръгнала да пиеш, да употребяваш някакви неща? О, не. По-скоро, а любовчиската ли го разреш? Да. Ах, аз съм така много настроена любовно. Много се влюбвам. Влюбчива ли си? Да, много. А бързо ли ги разлюбваш после? Да. Колко ти трябва горе-долу на влюбване? За един месец. Един месец да се влюбя, една година да се разлюбя. Искаш да ми кажеш, че един месец влюбваш се
И ако ти нещо, ако стъпи на криво и кажеш, айде. О, край, това е. Аз съм много крайен човек. Да, добре, какво трябва да направи един човек, за да го разлюбиш? Ами, да ми изневери. Може би. Ах, да изневери, между другото. Да, ще поговорим малко по-нататък за тях. И първата ти любов, как се казваш? Сещаш ли се? О, не искам да... Няма да влизаме в подробности. Няма да влизам в подробности. Той ли те сваляше или ти го сваляше повече? О, той мен. Ти, а ти сваляла ли си някой въобще някой? Така, не, никога не съм сваляла. Не, никога не съм. Те винаги предприемат първата крачка към мен. Ами така е редно да ти кажа честно. Аз даже и не съм писала на някой мъж така да го свалям. Не, не. Няма ами някак си в момента това, което аз забелязвам като тенденция е масово жените да предприемат инициативата. Да. Което за мен лично е малко странно. Не знам за тебе как е. Да, странно е. Защото мъжете трябва да са тези, които гонят, тези, които търсят плячката, нали, да има едно такова леко животинско. А пък... Аз лично работя в дискотеката и знаеш, виждам много и ти, ходейки по дискотеки, виждаш готини мацки, съдят и сами се качват на мъжете на врата. Да, това според теб, защо е така? Какво стана? Къде се объркаха нещата? Ами объркаха се нещата с социалните мрежи най-много, с Инстаграм, Фейсбук. Хората вече имат съвсем различна представа за нещата. На тебе обърка ли ти ги? Инстаграм и Фейсбук? Не. Може би съм възпитавана по по-друг начин. Той възпитанието е много важно. Mm-hmm, да, и съм така. Възпитавана по друг начин. И да ти кажа, аз като бях малка, ние нямахме Фейсбук и Инстаграм. Имахме Скайп. Сещам се Скайпове, влизахме и се пишехме. То ние бяхме само съученици. Но да ти кажа, оня ден ми хакнаха Инстаграма. Видях. Да. Отвратително. Стоях без Инстаграм 4 дена. Много добре се чувствах. Честно презареди ли се? Да. Да няма драми. Много, да. Много добре се чувствах. Инстаграм влияе на психиката по един определен начин. Добре, в Инстаграм ти, като ти го хакнаха, притесни ли се, че може да излезе нещо твое? Не. Някой твой личен чат с приятелка или с приятел? Не, честно казвам, че... не. Няма аз нямам такива снимки. Клипове, снимки, голи. Не, даже нямам и в галерията голи снимки. Ама то представи по-добре. Си. Значи, да ти кажа един съвет от мене, понеже на мен са ми стичали голи снимки, на флашка. Чиста работа. От тук нататък, ако решиш нещо да забегнеш, да имаш някакви голи снимки, слагаш ги на една флашка и ги слагаш в чекваджето вечер, като спиш под ключ. Няма такива работи да се разпращаш на лява дяс. Първата си целувка, помниш? Не. Не си помниш първата целувка, значи не е била достатъчно значима за теб, според мен. Не, май беше в 7-ми клас, ама не съм сигурна. 7-ми клас. Това пак е около 13-14. Към 12 годишна май бях. 12 годишна. Да. А последната си целувка помниш ли? Помня, да. Беше ли въздействаща? Да, беше. Добре. Значи не е важно да помните първата целувка, важно е да помните последната целувка. Първия път. Оф, помня го. Всяко едно момиче си помни първия път. И според мен, да. Да. Беше ли хубаво или по-скоро беше нелепо? Беше ти странно? Беше хубаво, защото бях влюбена в човека и го обичах много. Това мъже на всяко едно момиче, между другото. И за това. Да си срещне такова едно готино момче и да каже, с теб искам да ми е първия път да те спомня за цял живот. Да. Помниш ли как се почувства след като вече се бяха случили нещата? Ми хубаво се почувствах. Не съм съжалявала. Не си съжалявала в никакъв случай? Не. Нямала такива задни мисли, ама сега Честно казвам, не съжалявам за нищо, защото реално това е живота. Няма връщане назад. Каквото го направиш, си го направила е вече. Да, така е. А отнесе първия път, между другото, искам аз да ти споделя нещо. След моят първи път, аз бях на 13-14 години, аз бях малка пикла. Много се притесних да не съм забременяла. Защото знаеш, че всяко на момиче, нали, въпреки че правих секс с презерватив, всичко беше окей, нали. И лягах такава вечер и гледах, че ми тупка коремчето, викам, леле, аз забравям, викам, сега какво ще правя. Хубаво, майка ми обяснявам се, викам, леле, мамо, какво ли правих? И тя вика, мале, ще набия да ми правя. Те моят първи път го помня още след с някакви такива ексцесии и се притеснявах през цялото време. И една година след това не бях правила секс. Ти имаш ли го този период, който нещо да те притеснява да се въздържаш да направиш секс? Ами не, честно казвам. Ти веднага си. Веднага си тръгнала по път. Колко време беше гадя с това момче? А може би 3 години. 3 години? Да.
А кога му куса? Това ми е най-дългата връзка. 3 години. След 2 много... години. 2 години ходихте на втората му пусна. Да. Браво на тебе. А според тебе колко е нормално едно момиче да чака, докато така предприеме крачка за секс? Ами да ти кажа, трябва да се усети човека, тя да се чувства готова. Говорите вече на нашите години, защото сега ако на 15-16 е ясно, че ще почака. А нашите години, ми, то пак както го почувстваш. Mm-hmm. Може и на втория ден, и на третия ден, смисъл... Това ти отвътре, как ще го почувстваш ти? Защото знаеш, че някои хора, самата, като кажат, бе, ти ще му пусне на втория ден. Нали, мисло... Едва ли не, се едно лека изглежда жената. Да ти кажа, аз преди бях с такова мислене. Сега? Сега не. Вече не съдиш хора. Ми се зарастването някак си ми се промени. Почвам да ги приемаш. Да. Пък и то времето се тече, да ти ми кажа честно. Да. За мен е едно нормално време, около примерно... Половин месец, месец, говорите някакви срещи нормални, доколкото да опознаш човек. Да, излизате на среща, опознавате се. Все зависи вече какви са ти целите след това, защото понякога може да са коренно различни целите. Мислиш ли, че първата ти любов остава за цял живот? Не, не го мисля това нещо. Първата ти любов, помниш ли? Да, мислих, че първата любов остава винаги като белег, все едно. Mm-hmm. За цял живот, но не е така. С времето всичко се забравя. Любов с любов се забравя. Това клин-клин избива. Да. Аз съм също не... А страдала ли си от първата си любов? Да, страдала съм. Колко време страда? Много време. Сигурно 6 години. Да, ма 6 години? Да. Това са тая 3 годишната връзка? Да, 6 години страда. Ма, да. Не жената. 6 години. Ти какво се правила? Това е половината ми живот. Ти направила! Ти на 25 години, 6 години. Леле. А всъщност, понето питам с който е нарани този човек. Чак толкова много, че да приключиш взаимоотношения. Изневери. Това е... Множество. Ами, 2-3, може би. И това е което най-ме кара да бъда наранена, защото аз все пак имам някаква гордост. Мисъл, това ти потъпва всичко. Брутално много. Да. И то още, че си го и разбрала и предполагам, не по най-адекватния начин. Да, така е. Което... Без да искам го разбрах. Добре. То винаги така става. Да, то между другото се е случайност. Да. Случайност. Лъжата винаги излиза. Да. Рано или късно, да, може да са 10 късно, години. Да, така е. Винаги. А какъв съвет би дала на някоя млада маска, която в момента се разрила и трябва да преживее някой мъж? Ами, ако бях преди, щях да й кажа, попучи си да ти улекне. Пусти се една хубава балада. Напий се. Сега не, смисъл трябва да се излиза с приятели. Живота продължава. Има 1 милион мъже на тая земя. Няма незаменими хора. Mm-hmm. Това е истината. Абе, и да си пуснете една балада и да си заедно да се напият, пак не е лошо. Да, пак всъщност. Не е лошо. Да. Да, но няма нужда да си режем вен и тая наистина живота продължава. Така. С коя песен би описал любовния си живот в момента? Не е задължително да е това, може и да е това. Както решиш. О, не. Еуфория. Добре. Коя е точно фраза от Еуфория ти описва любовния живот в момента? Чай, че не мога да се сета текст сега. Аз се сещам само рата. Докараме до Еуфория. Знаеш кой да го сещам? Дръж ме. Да. Значи, ако това описва любовният живот в момента, мога да кажа, че си тежка садомаза. Нещо. О, не, въобще. Абе, щом си в еуфория, значи си влюбена. Да не те мисля тебе. Влюбена съм в живота. Това е важно и в музиката, да. Предполагам. Да. Абе, мъже има много около теб. Това съм абсолютно сигурна. И жени. Еми, не знам. Ти обръщаш ли внимание на феновете? Да, много. Комуникирам си с тях в Инстаграм. А свалят ли те фенове? Сваляли съм ме, да, по участие. Никво? Ти? Кой ме викаш? Не сега. Не сега, момент. По-нататък. Ами, едно момче ми беше казало, сега ако ти предложа брак, ще приемеш ли? И ти къде е пръстена? Ами много ясно. Той пък идва, предлага ти брак или подготвен. Какво е това нещо сега? Сещаш ли се някое неприлично предложение, което си ти писали в Инстаграм? Имало е много, да ти кажа. 100% съм сигурна. Ами то най-вече са те, които са си банални. Те секс за пари. Да. Нали, срещу каква сума би се легнала с мен. А това нещо обижда ли те ли по-скоро знаеш, че е част от работа? Не обръщам внимание изобщо. Браво на минало ми през едното. Не те дразняваш? Не. Супер. Ми има си такива мъже, които се пробват.
Да, бе, те пробват пък където подаде. Ми точно така. На мене много редовно ми изпращат дикпикла. И не мога да го разбера това нещо. Ти представяш си празен чат, пляс. И какво се... На мен, да. Да, смисъл, то неизбежно. Ами аз първия път, когато ми го пратиха това нещо, и аз се бях шокирала малко. И там те хора нормално ли са? Ама мъже го правят масово, не го правят. Да, мъже. Аз не съм се събуждала така да си отворя инстаграма и да видя някоя маска, така да ми изпратил гърда, крак. Нещо не, друго. Само мъже. Жените сме по-обрани, май. Да, по-обрани да, сме, тело. Да. Заговорихме за изневяра преди малко. Мъжете или жените изневяряват повече? Вечния въпрос. Ами, и двата пола да ти кажа. И двата пола си изневяряват. Зависи, в една връзка, ако не вървят нещата, както трябва, то било в отношенията между хората, секса. Така. Единия просто почва да изневерява. Това е. А добре, ако секса да върви, според тебе не е ли по-редно да седнеш да си изговориш с човека до тебе, да кажеш, абе това не ми харесва, онова не ми харесва. Ти, примерно, как би поступила, ако усетиш, да, че секса? Да, бих седнала, да, и поговорила кое ми харесва и кое не. Въпросът е, аз, че... аз винаги с моите партньори си го изговарям това нещо. А ако няма химия, какво правиш? Нищо. Няма да се получат нещата. Няма ли химията, няма как да стане. Няма нещо, което не. Да... Ами има и някой... Няма страст, химия. Има и някои мъже сякаш, които биха се убили. Защото, примерно, ти сядаш и казваш, виж какво пич. Не ми харесва начина, по който, примерно, ме целуваш или... Казвала съм. Да. И как ти реагирах на теб? Видам, какво ме целуваш така, като... Как да го обясня? Като лабрадор. Точно, като куче. Да. Има някои мъже, които се суват се, искат да те изведат режиш. Да. Това е право. Викам, аз ще ти покажа как и аз ще ти науча как на мен ми харесва. Това е Дорика, учителката, дами господа. Тя е преподавателка, как трябва да се целува правилно. Ма това е страхотно, ще седаш да си го изговаряш. Ево, да. Имаш топката да станеш и да го кажеш, което много малко жени, защото повечето жени се да търпят и такива в един момент почват да изневеряват на мъжете и викат, после мъжете ги фащат и казват, какво става, нали, що така правиш? А тя наистина да си изговори неща, така че мъжете от тебе ще имат много бонуси. Готвиш ли? Готвя, да. Какво? Всичко мога да готвя. Омлет? Бърканица? Не, мусака, всичко. Боб, леща. Мусака, като каза, сети за едно друго нещо, предполагам и много може. Всичко готвя, но след това много мразя да чистиш. Да чистиш? Имаш ли се домила на вас? Не. Нямам. Не, иначе викаш мъжа да изчисти се. Той в крайна сметка, нали са на яма. Ела, бе, ела да ми измиеш чиниите, че ми, да, нещо ме мързи. Ми да, се занимава с глупости. Нека да продължим темата за ревността и за изневерите. Ревността според тебе пречи или помага на една връзка? Ами, честно казано, ако е умерена ревността, помага, защото когато ревнуват една жена, тя се чувства окей. Чувства се желана. Да, чувства се желана, че мъжа иска, че ревнува от други. Но ако е прекалено много ревността, не е окей. Това те задушава. Ти имала ли си някакви такива моменти, къде чак да те задушава? Имала ли си някой партньор, който да те преследва? Да те кара да спускаш локация. И локация, чак. Не, преследване. Имало е. Ми, това е задушаващо малко. Не ми харесва. Ти, как разбра се, че ще те преследва? Е, видях го. Кай, честно. Да. Кого викаш, ей, Мухлио, ява тук да те питам, ти какво правиш? Какво правиш пред нас? Той стоявало сигурно 2-3 часа да ме чака, аз докато излезна от вкъщи. Да те гледам лампачката, да ви ти свети глава. Лампата сама се скрива. Баш, аз сетих за шушава. Да, и за шушава също. Ама не, човека може да иска сърна да ти спая. Ти сега няма да си мислиш някакво. Но чак много такива задушаващи ревности. На ти преследвала ли си някой? Не, аз не съм такъв тип човек. Ревнива ли си? Ако ми се даде повод. Сам. Ако си... Какъв повод трябва да даде един мъж, за да може ревнуваш? Еми, ако стои до мен и гледа някакво друго момиче, така предизвикателно... Ей, това вече... Или да вижда да си пише с някоя... А да видиш, ако не видиш, няма проблем. А, да. Няма проблем. А случва ли ти се, примерно, да си някъде навънка с някой твой потенциален или вече партньор и да усетиш, че има флирт с някой друг човек? Не. Никой на те се случва. Не, не ми се случва. А как би реагирал, ако ти се случи?
Ами може би ще го набия, не знам. Ранила ли си? Ако ми се раде повече. Изневерявали ли са ти? Ти ми каза преди малко. Да. А след това? Не. Нямала. Как би реагирала, ако примерно в момента имаш някаква готина нова тръпка и ти изневери? Не дай си Боже, че я чукам дърво. Ами... Чеков ти. Града? Тотална града. Да. Няма да има прошка. Игнор. Не. Тотален. Няма, аз съм прощавала изневяра и като цяло няма смисъл. Вече не си готова да го дадеш. Да, човека пак ще ти изневери просто. Това е истината. Веднъж направил ли го е, това ще се повтаря. Да ми изневерявам, по-добре да не разбирам. Защото ако го разбера, става страшно. Ще му пуснеш куршува. Да. Пуснеш ли къде бяга човека? Вади и ти. Кое е най-странното нещо, което си правила от ревност? Робила ли си в телефона? Ами, била съм момиче. Кажи ми честно. Да. Да нямаш някаква пърничка жилка от някъде. Почваш да чу. Скачала съм на бой. Ама бой ли беше или по-скоро по един шама? Бой. Но то пък си е доста здраво. Викаш като ше, да, еко брат, Полев и Кличко. Доста се понатупах. Ама аз да ти кажа, много бързо паля. Като запалка съм. 3,5 секунди, предполагам. И добре, хубаво. Смисъл, ти видя там нещо издразнено и директно скочи. Еми да, какво да правя? Да чакам. Направо се скачам аз. Ами аз, понеже един път ме набиха в едно заведение, защото заговорих един женен мъж, пък не знаех. Бях много малка, на 16 години. Заговарям един женен мъж и една мацка излиза човек. Пла, са с 1,50, както съм и в момента. Сопъкото на ръката. От тогава, знаеш ли как влизам в заведение? Така. Ко с капаци. Направо влизам с... Има си да. Много жени, да. Ревниви, да. Да. Значи ти си била от ревност. Еми да, била. А били ли си се за теб тогава? Да. Колко пъти? Има един път. Не много. Късата не схема. Много. Аз не давам повод за ревност. А тогава да, да рече да се сбиете или просто някой... Да. Нарочно ли го направи? Да. Еми, бях по-малко. А, реши да провокираш. Да. Колко пъти си провокирала от ревност? Редовно ли ти или... Като бях малко, да ти кажа, доста често. Кефите. Ами, вече не. Вече не. Олегнала съм си доста. Не. С времето. Е, върши на 25, сега нормално е. Почват да се нареждат нещата, макар че той е един човек, като е лут, е лут цял живот. Да, съм си лудичка. Ти си откачалка. При продължителни взаимоотношения, примерно ако имаш повече 5, 6, 7 години връзка, би ли предприела тройка, примерно? Не. Не би приела изневяра и тогава? Не. В смисъл такъв за разнообразие. Не изневяра, то това си е вече... Нали, хора имат отношения, искат да... Експериментират. Да, разнообразие. Ти би ли експериментирала? Не, с такива не е неща не е моето. Груповите взаимоотношения не е. Не, никога не съм го правила. Не съм пробвала. Далече си от тия да, неща. Да, далече. Ами, виж сега, аз съм го правила и не е точно моето неща. Защото някакси, когато си с някой, ти си и тука, и тялом, и духом си с него. Сега за те питам, с две жени, един мъж или два мъж? И с двете. А, браво. Момичета, не го правете за два момчета. Никога. Не, по-добре с две жени. Относно мъжете и жените, тръгна в тази насока. Я ми кажи, ти правила ли си секс с жена? Не, не съм правила секс. А имало ли си някога така да, някой да те изкефи? Не. Не е моето. Никога. Насочена съм само към само мъжкия пол. Мъжкия пол. Да. Момичета се живява. Предполагам ти пишат и пишете и жени. Ами, да ти кажа, даже съм заребявали по дискотеки жени. И ти какво? И сядали са, между другото едно момиче беше седнало в мен. В тебе? Викам, искам те. Да, в мен директно си седна. Искам те, моля те. Викам, моля те, викам, виж какво хубаво момиче си. Ясно сега. Викам, виж колко мъже има. Не бе, мани ги вика тея, аз искам тебе. Викам, аз не си падам. Ти си разбила детската мечта. Всичко е приключило. Не бе, не, виж сега, живота е много шарен и много красив. Така че никога не знаеш какво ще ти се случи. Така е. Но щом до момента нищо не си усетила, едва ли ще усетиш нещо. В смисъл, за напред с жена ти говоря. Не. Според викаш не, твърдо не. И безкомпромисно мъжа. Да. Колко се ревнива от 1 от 10? 6.
6 и половина. Значи, само съм бил от време на време, нали така? Към 6. Колко искаш да е ревнив човека от тебе от 1 до 10? 5. По-малко от тебе. Да. Ама се даваш. Да. Добре. Значи, изкарала съм няколко хейт коментара, които ще ти ги прочета. Давай. Не съм много готова лоши. Съм. Готова ли си? Ти четаш ли си коментарите, бе, жена? Ами, някои от тях ги чета, попадала съм, защото ми е интересно какво мислят хората за проекта. Трябва да има обратна връзка, принцип, да. Даже абсолютно задължително според мен да ги четеш. Да. Отначалото повече ги четях първите три песни, сега вече по-рядко влизам от време на време да видя какво се случва. Да. А зехвалите, примерно, като видиш нещо гадно, гадно ли ти става? От началото ми ставаше много гадно. Горшум, когато я пуснах, имаше много хейт коментари. И аз не съм била в тази среда, не съм имала такъв, нали, такива коментари лоши, спрямо мен като цяло. И ми стана много гадно, извиня на Галка, викам, бе, май викам да се отказвам. Нали, да бъда певица, ето хората не ме харесват. Нали, почнах да се набивам някакви неща в главата. Но след това... А плакала ли си предно, като прочиташ? Тогава плаках, да. Душица, миличката. Да, плаках тогава. Сигурно се е затворила два дена във вас и никво излизане. Да, беше ми много гадно. Но вече не, често казвам. Приемаш ли го като защото част? Защото има злобни хора просто, които стоят само в интернет и... Има хейтът, злобни... а те не знаят колко на нас ни е трудно, нали, на артистите. Знаеш ли кое най-много ме дразни мене? Че примерно ти си вкарала си емоция, труд, пари. Искала си нещо да кажеш на тези хора. Те даже не уважават времето ти, че ти си прекарала, отделила си част от живота ти, за да създадеш този проект. И някак си, ако нещо не ти харесва, аз съм мнението, че по-добре да го подминеш. Няма нужда да тръгнеш да пишеш лоши коментари. Да, така, и аз съм на този принцип. Тебе ти е ясно, че няма как се харесаш на всички. Така е, да. Да. Така, дай да прочетаме коментарите. Така, ако поне на един клип не сте полуголи, няма ли да се получи? Вечният въпрос, трябва ли фоповиците са винаги голи според теб в клиповете? Ами аз на мои клипове не съм, мисля, че на третия клип не да съм, кога съм по-бански. Но не съм била чак толкова разкрепостена в клиповете си. Ти даже си обрана, ако трябва да съм честна. И не знам защо ти пише такива неща. Виж сега, зависи от проекта. Някак си... Това е изкуство. А ти си артист и... Чисто гола в да, клип ли? Да, в клип. Били си бляко. Ми... Не, не бих. Мисля, да, не ти говоря чисто гола, дебидюс. А да покажеш част да, от себе. Да, бих, защото ако е такъв проект, който е примерно... По-разкрепостен. Такъв сюжет, да бъде хубаво направен. Да, бих, защо не? Значи очаквайте, скъпи зрители, в новия проект на Доника. не само по баски, само по парфюм. Така, продължаваме татък. Имаш нужда от повече пауър в песните и по-добри текстове. Гласът ти е прекрасен, просто песните са неподходящи за теб. Нямаш присъствие в видеото. Това между другото не е чак толкова лош коментар. Интересно, интелигентно е написано, което е окей. Мислиш ли, че нямаш достатъчно пауър в песните? Ми имам песни. Аз си ги харесвам песните. Това ще я да питам. Харесваш ли си? Да. На мен ми харесва. Ти били си ги пусна? Примерно аз имам една песен Самоубийца, която ми е любимата песен. Но не я пея по участие, защото тя не е тип дискотечна. Но аз на мен каквото ми харесва, аз си го пускам. Мен не ме интересува. Но мен е важно аз да харесам тази песен, защото аз ако не я харесам, няма как да изпея. Та ще я те питам. Тоест, важно е за теб, ти си харесваш песните да. И след това аудиторията. Да. Добре, това в крайна сметка вади ли ти пари? Ако ти си харесваш песента, песента ти примерно не е комерциална, пускаш не. Нещо, е така. Не, не ти вади пари. Не ти вади пари, но... Да. Това ти... Защото песента трябва да ти е комерциална, да се върти по дискотеките, да, да слушат хората. Самоубийца между другото е супер парче. Марти се справи страхотно, аз много я харесвам. Но просто хората, пак ти казвам, хората са много странни. Ти винаги виж сега, пускаш харесва, нещо и не други. Знаеш. Не, но то при всяка една песен е така. Викаш божа работа. Божа работа, наистина сега е много трудно в днешно време да кажеш, ето тази песен ще стане хит. Да, трудно. Няма много такъв, е трудно. Такава форма, която да хванеш и да си върви. Така, е. Така, песента ми харесва.
Това става въпрос за, мисля, че с десита парчета. Обаче облеклото е под всякаква критика. Какво правим с това облекло? Що са писали тия хора такива работи? Ме ми харесва, между много свежа там. Ами, облеклото не е някакво смисъл. Кой знае какво смисъл, такъв, че готино, ние сме свежо, млади. Свежо, да. Готино, наистина. Не е някакво екстравагантно, нали, но се е свежо. По-така. Но, сама ли се обличаш всъщност или имаш стилист? Последните три клипа има стилист. Се доверяваш изцяло и изцяло на стилист? Да. Да, в смисъл той ми показва някакви неща, примерно на мен някакви неща не ми харесват. И си казвам, не, не естествено, той се допитва винаги до мен. Супер. И сме се работили, да, доста добре. Това е важното. Пускаме и близ въпроси бързички. Трябва да реагираш много бързо, за 3 секунди трябва да отговориш. Аз също, аз е така, като почна да ми стреля въпроси, почвам да се панирам и очите ми стават хикс така. Коя ти е любимата марка кола? Мерцедес. О, кое е последното ти разочарование? Нямам такова. Сигурна ли си? Да. Браво. Колко истински приятели имаш? Четирима. Четирима? Да. Бе, те пак са много. Кое нещо те водява в хората? Това, че са злобни. Злобни? Да. Правиш ли секс на музика? Не. Разконцентрираш се ли? Мислех, че само аз се разконцентрирам, човек. Пусна си музика и почва да се препява през цяла съвета. Особено ако е чалга. Тогава почвам и да върта. Ми да. Нека си ми идва съвсем различно ми, не ми е за секс. Така, кое е най-романтичното нещо, което си правила за някого? Не съм правила нищо романтично, тъй като не съм романтична личност. Да, бе. Да. Сами кажи, че не обичаш да ти прати романтични за нея, не може да стане да стръгне. Ми да, не обичам цветя, такива бомбони да идват да ми носят. Викаш ли Марс, реси ми нищо? Не ми харесва. А материалистка ли си? Не. Не си материалистка? Не. Примерно, смисъл такъв, за теб мъжа или жената трябва да изкара повече пари в един взаимоотношение? И двамата. Поравно. Ми да. Защо не? Аз лично бих се... не знам. Бих се почувствала гадно, ако изкарам повече пари от мъжа ми, честно. Защото може би неговото его ще бъде смачкано. Да, за него ще е гадно. Да, така е. Да. Мъжете го приемат по... по-различно. По-различно. Тоника, да. Благодаря ти за това интервю. Искам да кажеш нещо на хората, усмихни им се. Кажи, че имаш нов летен хит. Убивай ги, да не ти пука от хейт коментарите, защото си наистина един страхотен човек. Да целуваш леля ти от мене. Ще нацелувам. Къде точно? Бузата. И така, пожелай нещо на хората. Какво да пожелая? Да бъдеш щастливи, усмихнати и хубаво лято. Така. Слагаме края на този подкаст. Обичайте се, абонирайте се, търсиме си спонсори официално. Последете мене и в КББ, последете Доника във всичките социални мрежи и да слушате хубава музика. Нахъсайте се, имайте едно прекрасно лято. Муа!